Здравейте! Днес ще си приготвим свинско с зелен боб, а ето и необходимите продукти. Точните грамажи може да откриете в описанието. Аз съм използвала зелен боб бланширан от мен и замразен. Вие може да използвате всякакъв. Може да си вземете такъв от буркан или пресен да си приготвите тази манджичка. Започвам с мазнина в тенджера и добавям свинското. И докато чакам да се запечати месото, започвам да си нарязвам зеленчуците. Морков, лук, двата вида чушка, картофите нарязвам на едро. Вие може да ги нарежете на каквито искате купчета, именно и така изглеждат. Те са просто за гъстота на манджичката, тъй като няма да добавям брашно или някакви други сгъстители. Когато месото ми се е запържило достатъчно, а именно когато е останало на мазнина, слагам зеленчуците, слагам шепа сол и си нарязвам чесънчето, което и него добавям. Добавям и домати и чакам да се сгъстят. Ето така трябва да изглеждат. След това си добавям и подправките, черен пипер, червен пипер. Гледам да не прекалявам с подправките, за да се усети истинския вкус на зеленчуците и копърът. Добавям и зеленият боб и наливам вода, която да покрие всичко. Добавям и картофите, слагам капака и докато чакам да се сготви манджата, си нарязвам копъра. Ето и готовия вариант. Вкусна, топла и питателна храна, домашно приготвена с хубави продукти, тъй като и свинското ми беше домашно, и зеленото бобче. Добавям си и копърчето и вуаля!